Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващият епизод на Предците! Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Някой в коментарите ме беше помолил да мръдна малко камерата, за да се вижда това, което закривах, и ето, че го направих. Също така, за момента имам малки проблеми с зеленият екран зад мен и осветлението, но се надявам в утрешния клип всичко да бъде нормално. Така че предварително искам да се извиня, ако тук около мен има някакви мънички точици и камерата е малко по-забавена. Опаля! Това е нашата прекрасна ограда, която дори е бъгнала в момента и стои във въздуха. Нямам идея защо, може би са направили апдейт на играта. Също така искахте по-дълги епизоди и за това ще дам всичко от себе си този да стане по-дълъг от предния. Абе! Къде ми е малкото? Хора, изгубих си детето. Е, това е нещо ужасно сега. Нямам никаква идея къде е. На мен обаче ми хрумна една идея. Нека се прехвърлим към женската. Да отидем при някой мъжки. И сега ще разберете какво искам да направя. Опа, и това е женска. Добре бе, това тук не е ли мъжки? Да, супер мъжки е. Опала! Ето че си направихме двойката. Сега, нека отидем до някое легалце. Може би ето това моето. А, ето къде е маника ми. Лягам тук и нека си викна приятелчето. Айде бе, пич, 3 часа идваш. Леглото истина. Ще се опитаме да си направим бебе. Ще се получи ли? Хора, запременяхме! Вау! Ще си имаме малка маймунка, още една! Я го вижте! Излезе на бял свят! Ха-ха! Добре дошъл, приятелю! Хрумна ми нещо, хора! Напишете долу в коментарите как искате да кръста това бебенце! Какво прави то, бе? Леле, мале! Откачи! По-кротко, приятелю! Какво ли ще се случи? Охо-хо-хо-хо-хо-хо! Айде! Вече са две мънички! Не знам дали ви казах, обаче това да имате малки е адски важно. Все пак играта е доста реалистична и така както може да ражда тези, така и маймуните могат да умират. Затова трябва да бъда изключително внимателен. А сега аз мятам да се запътя към едно от тези четирите. Защото мисля, че те ще ми помогнат за развитието напред. Добре, скачаме! Мале, ще си струшим нещо! Не! Не мога да повярвам. О! Какво прави този маймун тук? Насред нищото? Приятелю, ела с мен. Ще ме последваш ли? Ох, ти гаден мързел! Всъщност, до това тук идвах предния път и така и не успях да разбера какво точно трябва да направя. О, не. О, не. Тук има животно. Тук има животно. Маймуната ми се оплаши за секунда. Това мога да го раздрусам. Майя прогоних. Някаква мамба. Зелена. Добре. Чакайте, че в момента съм на нейна територия и мисля, че съм уязвим. Затова трябва да бъда много внимателен. Качвам се нагоре. Ох, добре. Поуспокоих се малко. Скачам! Скачам! Хванах се! Yes! Не мога да повярвам. Нека сменим на ето тази тук точка, защото унази предната нямам идея какво да я направя.
Знаете ли какво? Чакайте. Ще си откъсна едно клонче. Ето така. Да сменим ръцете. И това клонче да си го направя на... Какво става сега? Тук замръзвам. Защо? Толкова ли е студено? Я дайте да хапна малко ето тези тук. Така, хайде, яш. Ще умра от студ обаче. Това не е хубаво. Заваля дъжд! Още по-лошо, хора! На път е да се случи нещо ужасно. Дали няма за първи път да погубя маймуна от измръзване. О, майко, какъв порой само. Как така изведнъж заваля точно когато съм далеч от своите? Добре, почти стигнах. Мале, не мислите ли, че тази маймуна е точно като Спайдърмен? В смисъл, катери се буквално по права скала. Вау, е да можех аз така. Реално хората можем да се катерим, но не чак толкова добре. Ще бъде много яко, ако направят чадъри. Да знам, че няма шанс да ме намокри дъждът. Аз хубаво отидох да проверя какво има надолу. Но не съм се замислял какво може да има нагоре. Я дайте да проверим. Мале. Това обаче колко е високо. Ще има да го изкачвам до утре. Хайде. О, тук дори спря дъждът. Чувам някакви животни. Това слон ли беше? Авай! Хайде. Нещо не мога да мина. Това не ми харесва. Маймунке, вярвам в теб. Не ми дава да се покателя. Хайде, ще малко. Не ми казвай, че не мога да продължа. Защо? Добре, нека пробваме от другата. Както виждате, маймуната остана без капчица сила. Което е много лошо. Катерия се едвам. И насам отново не ми позволява. Явно тази част от света ми е забранена все още. Окей, да слизаме надолу тогава. Опала, ето че вече съм на сушина при мъничките. О, не, то обаче стана тъмно, мале. Времето много бързо минава. Ами, нека легнем да поспим, за да се разхождам на светло, защото на тъмно няма да видя абсолютно нищо. Ден 98 година първа? Кога стигнахме до там? Тук има някакви животни. Виждам алигатор. Насам... хипопотам. Оле-ле, мале. И змия. Интересно. Добре. Сега трябва... О, не. Помислих, че си умрял, бе, приятел. Мале! Как така спеше? Ама защо вали? Боже мой! Господи, спри този дъжд! Ето, че времето се оправи и в момента мисля, че е идеално за една дълга разходка. О, не! Аз си забравих пръчката. Как ще се защитавам? Ето тук. Ще мога да си откъсна нова. Така. Опаля. Мисля, че още мъничко и трябва. Не. Ето тук има и камъни. Идеално. Хайде. Ето този тук ще ми свърши идеална работа. А не, защо ги размених, абей? Така, дайте сега да я наострим, за да знам, че имам оръжие, че ако ме нападне змия или някоя котка, тогава съм го загазил. Ох, моля те, не се чупи. Хайде. Ще малко. Изнервих се. Ао, тази пръчка става много бавно. Готово. Хора, видях жаба. Стой. Къде си, жабке? Ето я. Мога ли да я убия? Стой. Вижте ги как подскачат. Изчезна някъде. Ех, мале. Иначе щяхме да си хапнем едно жабешко бутче за вечеря. Точно ето тук, малко по-рано, видях змия. О, не. Хора. Нещо ме погна. Това не ми харесва. Бързо на дървото. Има опасност около нас. Какво е това, бе? Диво прасе! Свиня мръсна, разкарай се от тука. Абе, то това прасе май се заклещи.
Да се занимавам ли? Да не се ли занимавам? Я чакайте, по-добре. Не. Не ми се умира от прасе. Знам, че те са опаснички. Оле-ле. Още ме преследва! Не, помощ! Ако клана беше с мен, можехме да я пребием с пръчки. Но преди това трябваше да ги заредя всичките. Аз откъде да знам, че такова нещо би ме нападнало? А, добре, мисля, че спря да ме гони. О, боже мой. Мога да дишам спокойно. Ние продължаваме с разучаването на картата. Виждам змия! Окей. Мога да изложа ето такова нещо. И да я следя. Което е яко. Но като цяло винаги трябва да бъда на штрек, защото не се знае какво ще изскочи. Нека се запътим към това триъгълниче там. Охо! Я вижте какво открих тук. Мисля, че това тук би ми послужило като подслон. Да, точно така. Мога да преспя, ако желая. Да продължаваме напред. Няма за какво да губим време. Интересно ми е кога ще преминем към втората глава. Още колко ли развитие трябва да претърпя? Мале! Имам чувството, че този дъжд е безкраен, бе, хора. Това триъгълниче е... О, не! О, не! О, не! Така, идвам до тук и... Добре, това нещо е във въздуха. Какво трябва да бъде то? What? Какво се случи? Вау! Това е някаква специална локация. Явно по този начин трябва да ги отключвам. Еха, въй колко е красиво само. И сега ще ми стои така. Окей, идеално. Ами, да продължим към следващото. Ето така. Само да внимавам. Край, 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 край. Помощ, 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 помощ. Край, край. Катери се, катери се, катери се! Тази земя не е хубава. Катери се, катери се, катери се. Нагоре, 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 нагоре! Какво е това светещото? Хора, нямам идея какво се случва. Дали не ме е страх, защото съм с женска? Но не, допреди малко не ме беше толкова страх. Мале. Отивам към светлината. А! Добре, поуспокоих се. Тази змия все още е там. Нямай да се разкарам. Ами, тогава да отключим онова там, което ми е по-близо. И реално няма такива зверове, предполагам. Но няма как да бъда 100% сигурен. Все пак това е джунгла, мале! Размазах се. Щупих си крайник. Руката маймунка болия. Какво ти причиних? Наистина, исках да се хвана на клонче, обаче нямаше как да знам къде има, тъй като има твърде много листа. Да хапнем малко. Тук долу все още обаче тази змия дебне. Няма ли да се разкараш от мен, бе? Ей, гадно същество. Ще взема да я убия някой път. Само че трябва да се потренирам с боя. Охо, тя обаче май е съвсем близичко. Честно казано, точно до тази река аз я открих. И все още си седи до нея. Ето там някъде е. Точно пред мен, просто сега в тъмнината не я виждам. Добре, стигнах до това място. Нека го отключим и него. Олеле, мале. И тук си е доста красивичко. И като цяло май това ще бъдат най-големите новости в днешният епизод. Откриването на тези две неща. Плюс раждането на малката маймунка.
Я чакайте да внимавам с скоците, че не искам да си чупя още нещо. Ще остана пълен инвалид тогава. Чакайте малко. Това ново триъгълниче е в базата ми май. Това е странно. Добре, нека проверим. Айде де. Ох, колко съм бавен така. Ами... Точно така? Добре. Защо чак сега го виждам? Уау, погледнете колко много неща съм отключил само. Какво си ти? Скритият водопад. Така се казва областта, в която живея. Наистина доста райско местенце. Ако можех и аз да съм там. Добре, а сега какво се случва? Уау! Това метеор ли беше? Мисля, че има пожар в джунглата. Ай. Да, точно така. Скоро ще трябва да я напускаме. Ако всичко изгори. Ей, там е пушкът, виждате ли го? Само, че него ще го оставим за следващия път. Ако искате той да бъде възможно най-скоро, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!